Здравейте! Аз съм Ели Кирилова и съм кандидат за кмет на Равда и водач на листата на Съюза на демократичните сили СДС за предстоящите местни избори на 29 октомври тази година. Избрах това място за послание към вас, защото зад мен се намира Равда. Защото където дойдох да живея преди 35 години и тук се родиха децата ми, тук премина младостта ми и се чувствам изключително заредена от това място. Идеята да се кандидатирам за кмет беше породена от желанието ми да направя промяна на базата на знанията и на опита, които имам. Не си мислете, че съм готова да правя някакви причудливи проекти и идеи, които са се родили само в моята глава. Промяната трябва да бъде промяна за всички. Изключително е необходим ден, активен обществен съвет. Това е хората, които ще работят като консултативен съвет към кмета на Равда с цел да дават идеи, да обсъждат, да разказват какви са били предишните проекти и как са се реализирали. Дали са били успешни, какво очакваме от новите проекти. Така че, ако ме изберете, бъдете готови да ме последвате и в много обществени организации, които имам идея да създам. Наричат Равда кърмителницата на община Несебър, защото вечер много туристи пристигат в Равда, за да могат да вечерят и да прекарат една приятна вечер. Мисля, че ресторантьорите са тази част от местното общество, които са готови да бъдат обединени. Идеята е да се намери индивидуалност и специфика на всеки ресторант. Рибни ресторанти, ресторанти с национална кухня. Готова съм да помогна да направим това сегментно разделение на пазара, защото когато човек дойде и остане доволен и получи брошура с другите възможности, той ще е готов да се върне отново в Равда, за да посети и други места. Понеже съм водач на листата на Съюза на демократичните сили в предстоящите избори, номер 25, искам да кажа, че се намираме между Равда и Несебър. Местността е Кротирия, едно прекрасно място. Но бих искала да говоря за разделението. Днес големия успех в туризма може да се случи само тогава, когато цялото Южно Черноморие участва в единна програма, стратегия и програма за развитието на този район. Няма място за разделение между населените места, между конкуренция. Конкуренция можем да бъдем само на другите туристически дестинации на Балканите и в света. Явявам се на местните избори с подкрепата на партия Съюз на демократичните сили. Онази широка платформа, която не се повтори повече през годините и която ще бъде изучавана в учебниците по история. Екогласност, Демократическата партия, Зелените. Днес Съюза на демократичните сили не е тази партия, която събираше хората на Орлов мост. Не е онази партия, която вълнуваше и тупкаше сърцата на хората. Но промяната дойде с нея. Беше върната собствеността на земята и ако ние виждаме тези красиви хотели и къщи за гости, то те са резултат от тази настъпила промяна, промяната на собствеността. Благодаря на националното ръководство на Съюза на демократичните сили, че ми повярва и ми даде кредит на доверие. Ще работя и в национален план, като знам, че стратегията на партията е да... Тя няма да бъде вече толкова голяма, колкото е била, но ще обедини хората, които вярват в десните идеи. Ще привлече нашите деца в тази партия. Ако има хора, които ми казват, че това е една кауза, която едва ли трябва да се връщаме назад, не съм сигурна. Напротив, убедена съм в обратното. Трябва да се върнем към една дясна идея, която не е била толкова далеч от нас, но е направила ето тази промяна.